Здравейте хора на YouTube, днес ще направим едно видео как да ви стане интернет по-бърз. За целта влезте в старт менюто и пишете така gp edit.msc опа, не чертичка, точка и натискате Enter, за да го отворите и влизате в административ Network и ето тази папка QoS пакет и лимит там, тук отваряте, само да не вреди, правите го на Enable и по принцип тук ще ви е на 20, а пък тук ще ви е тук, правите го на 0 или с нуличка или тук надолу Apple Lock. И това беше от мен, дано съм ви харесал.